Всеки прави избори в живота си. Избор за щастие, избор за омраза, избор за красиво или грозно, избор за хората, които да са в нашето обкръжение, избор за любов. Дали са правилни или грешни нашите избори, само ние единствено можем да се преценим. Моите избори ли? Моите избори винаги са били едни от най-хубавите и грешни избори. Хубавите избори са ми давали огромно щастие и като се сетя за даден пример от тях, все още ме кара да се усмихвам широко. Макар и да съм правил грешни избори, не съжалявам за нито един от тях. Няма как да съжаляваш за нещо, от което си взел поука. Най-хубавият и грешен избор, който съм взимал едновременно, е този, от който най-много съм страдал. Съжалявал, мразил, но и много обичал. Любовта. Като се сетя за първата ми истинска любов, макар и да съм се правил на луд, че не знам нищо в детайли, помня абсолютно всеки един. Помня всеки един наш спомен, който ни е карал както да плачем, така и да се смеем заедно. Заедно. Каква красива дума. Като нея. Или поне от спомена, който ми е останал за нея. Заедно претърпяхме много неща за кратък период от време. От опита ми за първата ни целувка, на онази наша пейка, който всъщност не беше чак толкова сполучлив, до състояние от постоянни и безмислени караници, от които нито един от нас не си вземаше поука. Факт. Нито аз, нито тя бяхме цвети за мирисане. Но може би най-вече аз. Ревност, гняв, лични наши проблеми, липса на свободно време и впрочия. Ако трябва да съжалявам за нещо, което се е случило между нас, то е, че многократно съм си изкарвал гнева върху човека до мен, при това незаслужено. Нищо не съм печелил от това. Само съм си причинявал болка, а след това да кажеш просто извинявай, е все едно да смачкаш пластмасова бутилка и чрез своето извинявай да очакваш вълшебно да се оправи на момента. Просто няма как. Но все пак давах всичко от себе си. Може би това все още ми е проблем. Лишавал съм се дори на няколко пъти от неща, които съм искал, само за да може човека отсреща ми да има. Все още се сещам, като и купих онази чанта от мола, която много искаше. Както и след това, като останах навън с приятели, отидохме до магазина и имах пари само да си взема малки солети и вода, защото бях доста гладен и жаден. Да, включително и вървях пеш от единия край на града до другия след това. Заслужаваше си само заради усмивката на лицето й, след като купих чантата, за която силно жадуваше. Въпреки всичко, все още имам кътче в сърцето си, което пази за всички наши хубави спомени. Нашето не беше любов от пръв поглед. Но след тази първа целувка почувствах нещо. Нещо съвсем различно от преди. Спокойствие. У дома. Да, определено всичко се промени от тогава. Преминахме доста фази, които едновременно ни съсипваха и каляваха нашата психика. Бяхме като луната. Трябваше да преминем през фази от празнота, за да можем отново да усетим какво е да сме цели. Като дете никога не съм разбирал как любовта може да боли. Обичах неща, които ме правиха щастлив, и пренебрегвах неща, които ме натъжавах. Пораствайки обаче разбрах, че възрастните са прави. Няма нищо по-болезнено от любовта. Дори когато те ожили, ти я гониш. Стискаш я силно в ръката си, докато не те изгори. И макар това да се случи, забравяш за това как те е изгорило, а помниш само това как те е стоплило, когато ти е било студено. Толкова пагубно, но и толкова красиво нещо. Изборът си да се извиниш на някого никога не трябва да е на сила. Ако не чувстваш искрено съжаление, всичко се обезмисли.
А без теб преди всичко ми беше обезмислено. Да кажем, че твоето щастие даваше смисъл на моето. Ще ми се тогава да бях ти казал истината. Когато човек излъже, е много по-трудно да му се прости. Но още по-трудно е да прости сам на себе си. Дали съм си простил? Не съм убеден. Но съм сигурен, че успях да продължа напред, колкото и трудно да ми беше. Все още се чудя какво ли щеше да е, ако бяхме продължили заедно. Дали това щеше да е правилен избор за мен? И на този въпрос няма как да си отговоря. Може би е за по-добре, че не мога. Заех се с куп неща само и само за да избягвам мисълта за теб. Разпокъсах се на много места и това беше много шантав избор. Мисля, че точно заради това се научих да казвам вече не по-често. Любовта ми остана доста по-назад в плановете след нея. Някак си не можех да чувствам каквато и да е любов към някого през този период. Няколко месеца се положих на адски труд към себе си. Дължах си го и честно казано доста успехи пожънах през това време. Останах доста доволен от това, доказах се пред когото и когато трябваше, след това си обирах лаврите. Известно време след този труд, опитах се пак да срещна любовта, но напразно. Няма как това нещо да стане на сила. Да се надявам, че любовта отново ще срещне мен, както се случи и преди. Очаквам я с нетърпение, но този път много по-силен и поучен от грешките си. Нещо, на което се научих е, че всичко е въпрос на избор. Моят избор е, щом падна, да стана 2 пъти по-силен. Моят избор е да продължа в същата посока, към която съм тръгнал и никога да не се връщам повече назад. Но най-важният ми избор е да остана верен на себе си. Изборът да създам това не е за да грабна на всички вниманието. Причината е, защото така почувствах за правилно. За мен това е изповед пред моите правилни и грешни избори и да благодаря, че съм ги направил. Без тях щя да тъпча на едно място, без да имам тази промяна. Промяна, която ме води все към по-добро. Ако тя гледа в момента това, искам да й кажа, че се извинявам, макар и да го е чувала това безброй пъти. Като за финал ще си позволя да цитирам Димитър Талев. Слаба е и бедна човешката реч. Никога не може да изкаже напълно това, което става в човешкото сърце.